Бог ме е поставил на място, където да работя, за да можеш да се подготвиш ти. Знаете ли, че тук между вас има по-големи призиви дори от моя? Тук между вас има много помасани хора. Синове и дъщери на Бога. Тук между вас се намират доста апостоли, пророци, учители, пастори, евангелизатори, хора помазаници. Както се виждаш, така и ще живееш. Ако се виждаш служител, ще бъдеш. Ако се виждаш общ работник цял живот, това ще си бъдеш. Развитието, кажи, е в моята ръка. Други думи, развитието е в моята власт. Кажи, развитието е в моето решение. Развитието е в моята крачка. Кажи, развитието е в моят ум. Кажи, развитието е поставено за мен. Аз не съм роден да бъда такъв, какъвто съм. Само днес. Знаете ли, че вие сте родени да бъдете победители? Вие сте родени да бъдете хора, които променяте, изграждате, проектирате, създавате. Бог е създател. И е създал хора, които могат да създават. Бог е вдъхнал себе си. Бог е вдъхнал себе си. Не го вярвате. Бог е вдъхнал себе си във вас. Бог е вдъхнал себе си. Знаете ли какво означава това? Че ти си креативен. Ти си толкова спроектиран, колкото Бог може да бъде проектиран в себе си. Толкова подреден, колкото Бог е подреден. Толкова помазан, колкото дори Бог казва в словото си: по-велики неща, по-велики дела ще вършите от мен. Знаете ли, че Бог буквално поставя помазание, не което да се намалява, да се увеличава? Бог е поставил във вас живота си, поставил е, дори умрял на кръста, възкръснал, за да може потенциалът ти да бъде развит. Живота ти да бъде развит. Да се развиваш. Кажи, ще се развивам. Кажи, аз съм роден да се развивам. Или се раждаш и си оставаш бебе. Няма такъв човек. Ражда се бебе на 2 месеца и на 2 месеца си остава. На 105 години и на 2 месеца. Още пелените му. Няма такова нещо. Няма. Ние сме родени да се развиваме. Хората, които не го вярват, и демоните, които не го вярват, мен това не ме касае за тях. Мен ме интересува хората, които вярват. И ако ти наистина вярваш, че трябва да се развиваш, защо потъваш? Защо стоиш на едно място? Защо обичаш Галгал? Защо обичаш кръга? Защо обичаш да влизаш пак в тази супа, която си я ял толкова с години? Нека да затворим очите си и да се помолим заедно за кратко. Господи, благодаря ти за това време. Святи Дух, ти можеш да говориш на Твоето тяло, на Твоята църква. Исус, ти си умрял за тях, възкръснал си. Това е Твоята църква. Моля те, Татко, благодаря ти за това, което направи в делото на моя Бог Исус. Моля те, Татко, освободи Твоята бащинска любов на това място. Исус, благодаря ти за благодата, която освобождаваш на това място. Святи Дух, благодаря ти за влиянието и възстановяването на всеки един, който е тук на това място. Моля те, помогни ми наистина да не заставам пред теб. Да не преча, когато ти искаш да направиш или да кажеш нещо. Моля те, всеки от тук присъстващите да бъде изцелен. Дори хората, които ще гледат това видео, да бъдат възстановени. Да бъдат възстановени животите им, семействата им, децата, всяка сфера в живота им да бъде възстановена. Моля те, Господи, за бъдещето им, за внуците им. Моля те, Господи, дори за поколенията им да бъдат възстановени. Потомство на вяра да се ражда и да продължи след тях. В името на Исус, това е моята молитва днес. Амин. Кажи, роден съм с цел и съдба. Амин. Колко от вас го вярвате?
С каква цел си роден? Каква е целта на раждането ти? Каква е целта на твоето раждане? Да израснеш? Нали така? Да имаш семейство? Нали така? Да станеш богат човек? Не казвам да имаш пари, а казвам да си богат. Защото да имаш пари, да си богат са две различни неща. Казвам, парите са, те ще те следват. Когато ти си богат, парите те следват. Да бъдеш различен. Да бъдеш човек на мъдростта, човек на любовта, човек на прошката. Каква е целта на твоето създаване? Да бъдеш светлина, да докарваш мир, да докарваш възстановяване, да протягаш ръка, когато някой потъва. Каква е целта на твоето раждане? Стигнахме до зрялост. От бебе минахме, стигнахме до женене, до деца, внуци. И мога ли да кажа нещо? Хората продължават и стигат до старините си, но не достигат целта, за която са създадени. Знаеш ли каква е целта на Бога за твоя живот? Защото Бог те е избрал да бъдеш част от Неговото тяло. Ти си от тялото на Господа, ти си невястата на Христос. Бог те е избрал, умрял е на кръста, обича те, възкръснал е за тебе и ти си част от Него. Каква е целта в живота ти? Каква е целта на Бог, с която те е избрал? Сега много въпроси идват във вас. И кажеш, Господи, наистина, защо си ме избрал? Господи, аз съм роден, аз съм тук на това място. И сега можеш да кажеш, избран си да седиш на стола. Избран си да бъдеш побойник. Избран си да бъдеш непрекъснато в гняв. Избран си да правиш фалшиви неща. Избран си да правиш далавери. Избран си да лъжеш. Затова ли сте избран? Добре. Каква е целта на твоето създаване? Защото специфично Бог има призив към тебе. Защото, нали, преди малко декларирахте, че сте родени с цел и съдба. Нали така? Искам да ви покажа, че вие трябва да вярвате в тази цел и в тази съдба. Не очаквай аз да вярвам за твоята цел. Не очаквай аз да вярвам за твоята съдба. Време е ти да се изправиш. Време е ти да повярваш. Време е ти да го разбереш. Време е ти да го преживееш. Време е ти да станеш и да знаеш защо си роден. Време е църквата да знае. Това е мащабен поглед. Но първо трябва да видиш единичен поглед към себе си. Първо трябва ти сам да разбереш защо си създаден. За да може да се изправиш. Знаеш ли, може и да не се изправиш, защото не го разбираш. Можеш да се въртиш цял живот на едно място, защото никога не разбираш защо си избран. И по някой път врагът те удря с страх и с притеснение и казва, не, ти не ставаш за тази работа. Какви вярващи? Ние не сме вярващи. Отиваме на църква, вкъщи се пребиваме, викаме, ние не сме вярващи. Ние не сме вярващи. Врагът точно това иска. Ти да не бъдеш вярващ. Той иска да бъдеш унищожен. Той иска буквално да те ограби, да те върне от начало, да върне грехове в теб, да върне дори буквално да отвориш врата за болести. Знаеш ли, врагът не ти мисли доброто. Сатана не ти мисли доброто. Демоните не мислят доброто за тебе. Такива мисли не са от Бога. Аз те предизвиквам днес да вземеш и да повярваш в това, което Бог е направил като призив за тебе. Каза, че си роден с цел и съдба.
И какъв е призивът на твоята цел и съдба? Аз съм тук да ти кажа, призивът ти е да живееш и да носиш животът, който Бог ти е дал. Призивът ти да носиш светлината, която Бог е поставил в тебе и да излиза от тебе и да докосва сърца, да възстановява, да изгражда паднали стени, да изгражда паднали градове, защото казва Словото, Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да възстановявам, да изграждам, да докарвам добри новини на бедните, да освободя сърце съгрушените, да надуша окови. Кажи, има ли синове и дъщери, има ли хора, които са родени с цел, съдба на това място? Време е да викаш ти към Бога, а не дявола да говори в живота ти. Време е твоят призив да вика свобода! Време е твоят призив да освободи поколението ти. Призива на Авраам беше да бъде баща. Време е бащи да бъдете бащи. Вашия призив е да създадете поколение на вяра. Време е майки да отгледате синове и дъщери за Господа. Вашия призив е да бъдете дъщери, които отглеждат добре, Сионовите дъщери, които отглеждат добре децата си и ги докарват до Господа. Има ли призиви тук на това място? Казахте, че вярвате, че сте родени с цел и съдба. Време е, време е, време е! Време е! Време е, време е, време е! Да не забавяш това! Да не абортираш това! Събуди се, събуди се! Ела на мястото си! Има помазаници на това място! Има свещеници на това място! Има хора, които Бог ще употреби! И тази година ще ви бъде година на отворени врати! Година на сбъднати мечти! Година, в която Бог ще те говори! Година, в която ще те изправи на крака! Църква! Това слово е за теб! Време е да живееш! Време е да говориш! Време е да разказваш! Време е да се разширяваш! Време е да пробиваш! В името на Исус! Време е, време е, време е! Време е, време е, време е! Ябарама Масай! Време е, време е, време е! Духът на Господа е тук. Буквално усещам помазанието на Бога, как буквално освобождава пленници. Буквално виждам как буквално старото премина! Нещо Бог ще направи! Бог нещо ще направи! Това ще бъде пробивът на твоята вяра! Бог, знаеш ли, ще ти изненада! Бог ще ти изненада! Време, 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 хей! Време, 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 хей! Време, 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 хей! Време, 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 хей! За нови врати! Химбра Самбай! За нови врати, отворени пред живота ни! Отворени пред семействата ни, отворени пред децата ни, отворени в бъдещето ни. Ние ги извикваме, ние ги извикваме. Отворени, благословени, царствени врати. Време, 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 хей, шамбра камовосо, прикамброса камрекей, пратамбросомброко, шамбра дара камасей. Това е. Кажи. Нека да останем в поклонение. Поклони се на твоя Бог. Може би той ти е липсвал. Ще кажеш, къде си, татко? Липсваш ми доста време! Татко, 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 татко. Есам ръка браси.
Бог те избрал с цел и не бягай от тази цел. Бог те избрал с призив, не бягай от този призив. Не бягай! Не бягай! Позволи му да работи върху тебе. Позволи му. Кажи, позволявам ти. Работи. Кемра самбра шекецей. Време. Църквата да се изправи. Семейството ми да се изправи. Децата ми да повярват и да те следват. Бащи, Бог постави отговорност върху вас. Мъже на вяра, говоря за вас. Това слово идва към вас. Бог ви постави отговорност да бъдете свети, свещеници, пастори, приятели, хора, които обичат домовете си, семействата си, децата си. Бог ви постави да бъдете пример в слово, в поведение, в характер, в мисли, в всяка сфера. Мъже, това слово е за вас. Време е да бъдете светлината в дома си. Колко от вас мъже искате вярващо поколение? Време. Алелуя. Ние кажем, Господи, алелуя. Благодаря Ти. Има няколко вида стени. Мога ли да кажа поне няколко? Има стена от гипсокартон. Много бързо пада. Има стена от единичка тухла. Трудно пада, но пак може да падне. Има стени от Виненбергер. По-дебели стени, по-голями стени. Трудно падат. Има още по-голями стени. Още фугирана зидария. И още, да го достигнеш до бетон. Каква стена имаш, която ти пречи да достигнеш до присъствието на Бога? Изградил си я тук и тук. Време е да бъдеш чувствителен към присъствието на Бога. Сетивата ти могат да бъдат запушени поради света. Понеже си слушал доста света, слушаш фалшивите неща и това запушва сетивата ти и буквално издига стени и зависи колко дебели са. Време е стените да паднат. За някой ще му трябва канго, на друг ще му трябва чук, на трети само един ритник. Колко от вас искате да ритнете стената, която буквално стои срещу вас? Знаеш ли, предполагам, ако е дебела, ще си вземеш канго. Но ако помолиш Бог, няма да ти е нужно канго, а тя ще падне само от твоят вик. Тя ще падне само от твоето поклонение. Тя ще падне само от твоята вяра. Няма нужда да викаш, да риташ, да правиш. Важно е само вярата ти да извика днес. Ерихонските стени паднаха толкова дебели, колкото няма да си на представа. Само защото Божия народ извика. Време е викът на твоята вяра да събаря стени. Стени на ограничения. Стени на демонична опозиция. Стени, които буквално искат да абортират призива ви. Да абортират съдбата ви. Защото вие казахте, че сте родени с цел и съдба. И аз го вярвам. Но много стени можеш да изградиш, когато ти спреш да вярваш. И позволиш на съмнения. Време е вярата ти да вика и стените да падат. Време е вярата ти да крещи и стените да падат. Ще ти е по-лесно да влезеш в присъствието на Бога. Тогава няма да го приемаш с ума си интелектуално, а ще го приемаш с духа си. Хората, които приемат първо проповедника и словото, което излиза от проповедника с ума си, имат нужда от изцеление в духа, да прекъснат душевни връзки или да прекъснат нещо, което им пречи на връзката им с Бога.
А хората, които буквално веднага влизат, са свободни в духа си. Искам да бъдете свободни. Искам да не приемате думите на Бога и Словото на Бога само с ума си, а с духа си. С духа си. Защото ако приемеш думите на Бога, буквата убива, а духът оживотворява. Може да го приемеш просто като знание, информация, добра проповед, добро изказване. Аз съм за добрите проповеди, доброто изказване, но можеш да се хванеш за него и с него да си останеш. Хвани духа на това, което се говори. Колко от вас ще чуете и ще хванете духа на това, което се говори? В името на Исус кажи: аз ще чувам и ще хващам с духа си. Амен. Само ще мина оттам. Няма да ви говоря. Предполагам, че повечето от вас, аз съм го споделил това слово, вярвам, че един ден ще го запишем по-добре и ще го пуснем. Но ще мина оттам. Колко от вас знаете какво е волята на Бога? Колко от вас знаете какво мисли волята на Бога? Какви са плановете на Бога? Колко от вас знаете, че ние имаме ум? Вие имате ли ум? Знаете ли, че Бог има ум? Така, следователно, когато ти имаш ум, ти почваш да разсъждаваш, да мислиш и всичко минава през компютъра. Нали така? Можеш да кажеш много неща в ума си, но не с устата си. Така ли е? Умът е главният център. Така ли е? От него се управлява цялото. Кажи цялото. Така. Спомняте ли си словото, което казва, че ние имаме ум? Ние имаме ум Христов. Така. Знаете ли, че ние трябва да бъдем свързани, за да се движим заедно? Така. Добре, нека да видим и сега. Какво е душата? Колко от вас знаете, че сме одушевени същества? Не сме неодушевени. Неодушевени са предмети, които са примерно столче, маса и така. Нямат живот в себе си. Ние сме одушевени. Нали така? Имаме душа. Не кажем душа. Знаете ли характеристиката на душата? Ум, чувства и воля. Не кажем заедно. Ум, чувства и воля. С това се характеризира, кажи, моята душа. Значи в твоята душа какво има? Ум, чувства и воля. Така. В Еремия 29 глава, 11 стих се казва така. Бог казва, че неговите планове, неговите мисли са бъдеще и надежда. Така ли е? Сега, когато планът на Бога е бъдеще и надежда, дали волята му е нещо отделно от мислите му? Волята му върви заедно с неговите мисли, неговите планове. Разбирате ли? Планът на Бога, кажи, планът на Бога, на мен да ми е добре. Моите мисли, казва, са бъдеще и надежда. Сега, нека да кажем, че волята на Бога, кажи, волята на Бога е една права. Представете си една права. Може да е тази права, колоната, която казва пастор Мето. И представете си, тази права е волята на Бога. Уникална права. Няма завойчета в нея. Просто е права. И това е волята на Бога. И в правата на Бога има бъдеще. Сега, аз съм тръгнал в правата на Бога и тук, понеже сега преминавам малко трудности, съм решил да заобиколя правата, да си направя крива, за да достигна нещо по-добро в моето бъдеще. И когато ти се отделяш от правата на Бога, ти правиш автоматично крива. Но твоя, не на Бога.
И когато започнеш да правиш кривата, се опитваш да достигнеш вечен живот, но според кривата ти. Крива. Нали? Но правата на Бога. Искаш да успееш, но по друг начин. Искаш да заобиколиш да успееш. Да бъдеш благословен във всяка сфера. Но в правата на Бога, чуйте ме внимателно, в правата на Бога, след 2 години, когато минеш примерно тези трудности, ти ще станеш успешен бизнесмен. След още няколко месеца ти си станал милионер. След още няколко месеца си срещнал правилния човек за живота ти. След още няколко години, примерно ти имаш прекрасни деца, прекрасен дом и в правата на Бога ти влизаш и в призива си, живееш съдбата си, имаш бъдеще и надежда. А в кривата твоя искаш да достигнеш всичкото това, но в твоята крива. Само в правата на Бога има бъдеще и надежда. Ако ти си създаваш крива, няма бъдеще и надежда. Там ти сам си с твоите възможности. Кажи възможности. Твоите дарби, твоите таланти, сега ще изляза и ще стане мазало. Абе, кой си ти, бе, приятелю? Не знаеш ли, че дарбата може да работи, но ти да работиш без Бога? Дарбата ще си работи, но ти си без Бога. Ти можеш да си в кривата и да си отделен от правата. И да си мислиш, че си в правата, но ти си отделен от правата, а си в кривата. Така минава живота ни. Когато не питаме Бога, не търсиме Него, не чуваме от Него. Добре? Само казах, че ще мина там, има доста неща, но кажи, не е важно само да знаеш къде си в Божието време, но и да се предадеш на това. Важно е да разбереш, че си в волята на Бога, но трябва да се предадеш и на нея. Защото много хора свързват волята на Бога с да си живуркат както си искат. Ако мога така да си изкажа. Давам пример с Адам и Ева. Те във волята на Бога ли бяха? Във волята ли на Бога ли бяха Адам и Ева? Така ли? Значи може да си във волята на Бога и да решиш някъде по пътя да си направиш крива. Така ли е? Можеш да бъдеш във волята на Господа и да влезнеш и да вземеш неправилни решения и действия. Така съм си го записал. Ти можеш да бъдеш във волята на Бога и моменталически, когато почваш да правиш неправилни решения и действия, ти си правиш крива. И в тази крива се случват доста изпотяващи неща. И тогава казваш: Господи, къде си? Защо преминавам това? Ти не си в правата. Бог не е мазохист. Ще те мочкам докато... Аз не вярвам в такъв Бог. Аз вярвам в Бог, който ти дава пустиня, която можеш да минеш. И тази пустиня не е да живееш нея, а да я минеш. За да излезеш успешен. Казва Исус, влязал и излязал изпълнен със сила. Пустинята те прави силен. Пустиня, която не те прави силен, и пустиня, която продължаваш да живееш с години, това не е пустинята на Бога. Трябва да излезеш, ако мислиш, че това е пустинята на Бога. Това не е пустинята на Бога. Пустинята на Бога ти дава, Бог ти дава не само възможността да влезеш, но ти дава и силата да устоиш там. Бог ти дава всичките ресурси, дори е до тебе, докато минаваш пустинята. Бог ти дава дори и инвестиция, слово, за да можеш да минеш тази пустиня. Бог ти дава и цел, родени с цел и съдба. За да минеш тази пустиня. Тогава влизаш в правата на Бога. Ангели идват и ти прислужват. Ангели идват и те благославят.
И тогава излизаш изпълнен с сила. Изпълнен с власт. Не си правете криви. Защото ще стигнете другаде. Как можеш да си направиш още една крива? И след това ще продължа в друга сфера. Чрез дара си. Колко от вас сте даровити хора, които можете да правите неща с ума си, с сърцете си, с вашата интелигенция, дори с това, което примерно дори може да сте монтьори, може да сте хора, които снимат, хора, които конструират неща, работят, изграждат, шпаковат, боядисват, хора, които дори чистят. Правите ли неща? Така ли? Имате ли някакви дарби, които нещо, което можеш да го правиш, ама така можеш да го направиш, толкова готино можеш да го направиш, че просто няма си думи. Така можеш да изпееш една песен, че друг не може да изпее. Така можеш да изсвириш нещо, дали на сакс, или на кларинет, или на синтезатор, или на барабани. Така можеш да го направиш, че друг не може да го направиш. Една баница ще ви направим и тук няма да мога да се опознаете. Сигурно си бил и боксер, каратист, не знам. Имаш някакви таланти, скрити дарби. Биткаджия. Военен мъж. Но искам да ти кажа, каквито и неща да си имаш, няма да ти помогнат. Кажи, Бог иска да вляза в призива си. А дарбата, която Бог ти е дал, дали е за хваление, дали е за слово, дали е за нещо, което да послужи на тялото и за славата на Бога, е важна. Кажи, важна. Но първото нещо, което Бог трябва да направи, за да не си създадеш крива, чуйте го това внимателно. Ама чуйте го, честно, ще го чуете ли? За да бъдеш във волята на Бога с дара си и да служиш на Бога с дара си, не създавай крива. И ако искаш да не създаваш крива, първо трябва да се откажеш от славата на дара ти. Какво ръкопляскате? Че е някаква хубава дума ли? Знаете ли, че сте избрани да носите славата на Бога? Знаете ли, че животът ви трябва да говори повече от думите ви? И ако има хора, които сте даровити тук, трябва първо да изкарате змията от вашия дар. Защото славата на дарът ще бъде кривата, в която ти се движиш и приемаш, носейки се уж за Бога. Искаш да не създаваш крива? Искаш ли? Изкарай първо славата на дара ти. Дали ще е проповедник, дали ще е какъвто и ще е. Добре. Нека да отворим Еремия 18 глава. Хора, по някакъв път за вас може би да е емоция, но аз преживявам. Това слово минава през мене. Не знам ти как го виждаш от там. Може би някой ден ти ще дойдеш да проповядаш, аз ще седна там. И ще се радвам за това. Защото не съм си хванал мястото и да не го пускам. Създавам ученици, искам да има хора, които да се развият в този дом. Има доста лидери на това място, които ме познават и знаят живота ми. Принципен, искам да бъда винаги човек на истината. Ако има нещо да ти го кажа, няма да ти го спестявам. Но искам и едно да ви кажа. Не може да живеете живота си по един и същи начин, да продължите етапът на кръговрат. Няма да имате никакво развитие. Ти може в материалното и в света да ставаш успешен, но в Господа ми кажи. Знаете ли, няма по-голяма радост от това да живееш с Господа.
Просто кажи, аз нямам минало. Време е буквално да живееш за Исус. Съветвам те, не се свързвай с приятели, които ще ти навредят. Вече не излизай с такива приятели. Те ти мислят лошото. Има приятели, които ще те докарат в ада, изпратени от дявола. Има приятели, изпратени от Бога, които ще вкарат в рая. Избирай с кои да дружиш. Топката е в твоите ръце. Не влизай и не се съветвай с хора, които нямат успешен брак. Да слушаш някой, който примерно бие жена си, и на теб ти идва, не би жена ти, брат. Моля ви, време е да си отворите очите. Да разберете с кои общувате, с хората, които са покрай вас. Вие непрекъснато са обгърнати със света и ви харесва светското общение повече от християните. Кажи, семейство. Примерно детето ти не те слуша и ти кажеш, слушай, до сега съм ти прощавал, сега ти прощавам и до тук съм с тебе и край. Детето ти вече не е дете. Аз бих го приел за хора отвън. Ако и минаваме някакви битки или неща, ние не сме перфектни, да знаете. Трябва да си прощаваме. Трябва да се обичаме. Трябва да продължаваме напред. Дали Бог се отказа от Адам и Ева? Аз не виждам да се е отказал. Даже им даде и сит. Даже си общуваше с децата им. Вярвам, че Адам и Ева са спасени. И един ден ще ги видим и в небето. Бог не се отказва от теб да те оформя. Дайте ми още 10 минути. Само 10 минути. Еремия 18 глава. Словото, което беше към Еремия от Господа и каза: стани и слез в къщата на гранчаря и там ще ти дам да чуеш думите ми. И слязох в къщата на гранчаря и ето той работеше изделие на колелата си. И съдът, който правеше от глина, се разваляше в ръката на гранчаря. И той отново го правеше на друг съд, както на гранчаря му се искаше да го направи. Пак ще го прочета. И слязох в къщата на гранчаря и ето той работеше изделие на колелата. И съдът, който правеше от глина, се разваляше в ръката на гранчаря. И той отново го правеше на друг съд, както на гранчаря му се искаше да го направи. В Новия Завет се казва, че ние сме съдове. Ние сме съдове. Ние сме съдове. Бог е гранчаря. И Бог е този, който ни твори и ни създава. Нали така? Но чуйте много важно нещо. В ръката му се разваля. Ти си във волята на Бога, но се разваляш. И веднъж ти идва мисъл да създадеш крила. Ти си във волята на Бога и изведнъж нещо се разваляш. Искаш крила. Но Бог не се отказва от теб. Бог отказа ли се от Адам и Ева? Те бяха в правата на Бога, създадоха си крила чрез змията, Сатана ги преметна, направиха си крила, но Бог отказа ли се от тях? Сега да кажем, ти си някъде в пътя, дали си в правата или в кривата, ти си тук на това място. И аз искам да ти кажа нещо много важно. Имаш ли знаци по пътя? Не го прави това. Време е да се покаеш. Нещо светва ли ви сега? Да кажем, ти си шофьор, пътуваш и гледаш, зави надясно.
Бог, въпреки че си направил крива, той ти е поставил знаци, да се върнеш във волята му. Нарича се милостта му. Нарича се милостта му. Нарича се любовта му. Ти си в кривата, но той ти пуска знаци. Не го прави. Прости му. Обичай семейството си. Айде сега, жена ти е до теб. Прегърни я. А който вярва, може сега да го направи. Примерно. Разбирате ли? Трябва да повярвате в това. Бог ти е поставил знаци да се върнеш. Оттам, откъдето си излязъл. И изведнъж си в ръката му, но се разваляш. И Бог пак не се отказва. Ще те оправим аз. Защото любовта му никога няма да се откаже от тебе. Хора могат да се откажат от тебе. Хора могат да говорят против тебе. Хора могат да те мразят заради състоянието ти, заради таланта ти, заради интелекта ти, заради децата ти, заради семейството ти, заради къщата ти, не се знае. Хора могат да не общуват с тебе, защото си различен. Будь особено. Окей, всеки е различен. Затова Бог ни обича. Различни сме, но и готини. Всеки си има различна кръста. Тук ли сте? Ние сме различни. В тази зала всички сме различни. Характери колко искаш. Мисления колко искаш. Но знаете ли какво ни свързва духът на Бога? Тук ли сме? Алелуя, тук ли сме? Алелуя. Сега сме свързани заедно, защото Бог ни свързва. Умът ни се свързва и ставаме ум. Така, значи ние трябва да започваме да разсъждаваме правилно. Според това, което е полезно. Кажи полезно. Какво става на гранчарското колело? Върти се колелото с бавна скорост от 10-5 км в час. Така ли? Знаете, колко от вас сте виждали гранчарски? Така се въртат. Бавно. Бавно, нали? Бързо ли се въртат? Знаеш ли по някой път темпото, в което Бог иска да те вкара, може би за тебе много бързо. Искаш малко по-лежерно така. Искаш малко по-бавно развиващо да се движиш. Искаш малко по-бавно да се случат нещата. Искаш ама да се развиваш след 10 години. Защо трябва сега да се развиваш? След 5, 6, 7, отделна дома зори бе. Ме да хаве да въз. Като казва, аво ми вяра, тогава кажа. Когато ми дойде вярата, когато станем готов, демек директор, тогава ще стане вярваш. Разбирате ли го това? Не го разбирате. Разбирате ли го това? И изведнъж много бързо се въртат нещата. Много бързо станаха нещата. До онзи ден не бях в църква, днеска съм в църква. Какво става с мен? Аз не знам. От тази църква в другата. Какво да правим? Това е. Скачам си. Да, обаче Бог разбързва нещата, за да те вкара в правата си. Съд за почтена употреба. Бог иска да направи съд, за да може да те употребява. И за всички миряни, които сте тук. Как бе? Виж колко мирно седят. Помазани миряни. Пълни с мир. Миряни няма, но Библията казва, че има миротворци. Хора, които създават мир. Хора, които творят мир. А не които седят само в мир. И пасивно. То при непес. Аз ще се молим за тях. Същевременно има и друго нещо. Тук само малко после. Видя ли? Какво? Пастора, това онова. Верно ли? Що каза така, бе? Това библейско ли е сега? Дай да видим доктринално как стават нещата. Хора, излизаш от правата, бе.
Не ставайте съдии. Колко бяхте миналата служба? Не ставайте съдии, излизате от правата. Влизате в вашата крива круша. Ако, примерно, дървото на познаване на доброто и злото беше круша, не знам. Добре, нека да продължиме. Тук ли сте? Нали мога да... Аз ви казах, че обичам да се шегувам, но искам и да се нахраните. Но идеята е да хванете словото и да живеете. Повярвайте ми, че не е лесно да говориш пред такава аудитория. Ела на моето място. Ай. Казвам ви го. Ама казах, че и тук между вас има хора, които ще говорят на хиляди. И ще говорите на милиони. И ще бъдете много по-помазани. Знаете ли, че Бог ще ви издигне във вашето време? Но стига си чакал. Стига си взимал отпуски. Стига. Времето е сега. Какво чакаш? Да станеш по-богат? Да откраднеш още малко пари? И тогава да се покаеш. Как се казваше това? Подреждаш си живота отзад напред. Ще поживеем още малко, ще видим живота тук, насам, натам, малко дискотеки, ресторанти. И идва момент, Бог идва, изпуснах момента. Съжалявам. Изпусна. Казвам ви го като приятел, може ли да затворите вратата? Защото това е сезон, в който буквално вратата е вече, в която вече тръгва да се затваря. Вярвам, че Бог идва. И това е времето, което църквата трябва да влезе. Бог те е избрал да бъдеш човек на различното, на посланието. Да бъдеш човек, който носи доброта. Носи харизма, носи различни неща. Време да се развиваш. Представи си, че Бог иска да достигне чрез теб до някой друг. Или ти си молитвата, или ръката, чрез която буквално Бог ще употреби теб, да достигнеш до човекът. Не затваряй себе си. Не затваряй себе си. И сега за хората, които си казват, защо не чувам? Искам да чувам от Бога. Гранчарят е Бог, нали така? Но вижте пророкът. Чуйте го това внимателно. Минаха 5 минути. Остават още 5 минути божествени. Гранчарят чува от Бога. Но това, което чува Бог, му казва само 2 думи. Стани и слез в къщата на гранчаря. Там ще ти говоря. Чуйте сега внимателно, църква, приятели, семейство. Бог ти говори на мястото, където трябва да бъдеш. Бог иска да ти каже нещо, но трябва да си на мястото, където трябва да ти го каже. И сега чуй нещо още много важно. Служители, чуйте го това. Стани и слез в къщата на гранчаря и там ще ти дам да чуеш думите ми. И пророкът каза, и слязох. За какво ви говори? Съсмели сте? Знаеш ли само къде можеш да чуеш думите на Бога? Само когато си долу. Само когато си там. А къщата на гранчаря работи само с смирени хора, които са готови да приемат, да слушат корекция и да се коригират. Или глината става, ме холен ги обжамай. Стои там. Служители.
Бог говори и работи само с хора, които стоят долу. Пророчеството идва за хора, които стоят в смирение. Пророчеството идва за хора, които са в ръката на Бога. И Бог работи с тях. Много вярвам, че животът ти е в ръката на Бога. И нека това слово, което идва сега към тебе, да намери благоразположение. Ти си в ръката на Бога. Ти си в ръката на Бога. В името на Исус. Ти си в ръката на Бога. Май не го хванахте. Да кажем, аз съм на мястото, където работя. То е много високо поставено място. Само в банката злато взимам, пари взимам. На 5-10 етажа над повърхността, на високо място, над планината, нагоре, долу са простолюдието, така нататък. И Бог ти казва, слез долу. За да ти говоря. Чуй ме внимателно сега. Защо гранчария, къща на гранчария е долу? Защото работи с глина. Най-ниската точка, в която можеш да намериш глина, е долу. Знаете ли какво направи Бог? Създаде Адам от пръст. Но знаете ли, аз вярвам, че Бог е гранчарият, който изкара Адам. И не взе просто малко пръст отгоре, а Бог искал да вземе най-добрата. Глината отдолу. Знаеш ли, Бог си изцапал ръцете, за да стигне до мястото, където ти изкара. Бог е направил много неща заради теб, за да стигне до теб. Бог е дошъл, умрял на кръста, изцапал се е от всякъде. С грях, взел целият ти грях. Умрял е на кръста и е възкръснал, само да достигне до тебе. И ако днеска ти искаш да бъдеш оформен в ръката на Бога, това е твоят момент да не бягаш от съдбата си. Време е да не бягаш от съдбата си. Време е да не бягаш от призива си. Бог е направил доста енергия, за да мине до хората, които му казаха, мини оттатък. Не влизай в градът ни. Мина цяла буря. Бог е направил доста неща, за да стигне до живота ти. И дори днес тази служба е началото на твоя живот. Дори днес това слово, което чуваш, може би ще влезе надълбоко в тебе. Защото Бог има да направи нещо ново. Направил е доста за тебе. Ти си такъв, какъвто Той иска да те направи. За да влезеш в правата му, изисква се твоята вяра. Изисква се твоето решение. Изисква се твоето стоене. Аз съм тук да ти кажа, приятелю, че независимо през какво си минал и от колко години си християнин, важно е да разбереш, че не трябва да мърдаш от стола на гранчаря. Не трябва да мърдаш от стола на гранчаря, защото Божите планове са по-добри от твоите. Какво казахме в Еремия 29:11? Че моите мисли, моите планове за тебе са бъдеще и надежда! Планове за тебе са по-добри, по-добри, по-добри! И аз съм тук да ти кажа, свърши времето да бягаш от гранчарския стол! Бог иска да те оформя! Бог иска да те оформя! Бог иска да те оформя! Бог иска да дойдеш на мястото си! За да живееш! За да живееш! Дойде времето да дойдеш на мястото, Бог да ти говори! Върни се на мястото, Бог да ти говори! И ето го отговора ти, Гошо! Върни се на мястото! Защото Бог иска по някой път
да направиш преход, но по някой път иска да застанеш на колене, но по някой път той иска да бъдеш и смел, но по някой път той иска църквата му да се изправи, той иска църквата му да не е страхлива, той иска църквата му да бъде пример, той иска църквата му да бъде носеща светлина, той иска. И аз говоря на тебе, служителю на Бога, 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 служителю на Бога. Говоря на теб, служителю на Бога, служителю на Бога, служителю на Бога. Говоря на теб, на теб, на теб, на теб, на теб. Позволи на Бог да те оформя. Позволи на Бог да те оформя. Да, много бързо се движат нещата. Какво стана с мене, бе? Абе, до вчера говорих против вярващите днес към църквата. Абе, какво става с мене? Бог иска бързо да те върне във волята си! Бог иска бързо да те върне в славата си! Бог иска да не правиш криви пътеки, да достигнеш благословението си! Правата на Бога е много по-силна от всяка друга! И аз искам да ти кажа, приятелю, не знам, но не мога да спра! Избра си! Не мога да спра! Време е да не бягаш! Знаете ли, тук има хора, които са преживяли повече от моята болка. Но и тази болка, която преживях, моя Бог ми даде сила, понеже съм в Неговата права. И Словото казва, за всичко имаш сила, чрез онзи, който те подкрепя, но в Неговата права. За всичко имаш сила. И аз искам днес да ти кажа, приятелю, не търси сила, а търси волята му, защото когато си във волята му, той подновява силата ти като на орел и те изправя, издига, възстановява, изгражда, изцелява. Аз съм тук да ти кажа, през каквото и да си минал, Бог не се е отказал от теб. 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 Стой долу и ще чуеш думите му. Стой долу и ще чуеш назначението. Стой долу и ще чуеш думите му. Възстановявам те. Стой долу и ще чуеш думите му. Стой долу и ще чуеш и думите му. Стой долу и ще чуеш думите му. Възстановявам те. Живота ти, брака ти, децата ти, бизнеса ти. Възстановявам те в името на Исус. Изговарям възстановяване в този дом. Възстановяване в семействата. Възстановяване в браковете ви. Възстановяване във всяка сфера. Възстановяване. Време, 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 време. Време, време, време. Шамбра, камбра, касей. Колкото и да не го разбираш, аз съм тук да ти кажа, приятелю, то не се разбира с ума. То се хваща с духа. То се хваща с духа. Изговарям сетивата ви да бъдат изцелени. В името на Исус. Не ме е страх. Ще стоя там. Твоите служители, избрал си ги да бъдат долу, за да може да работиш с тях, твоите слуги. Твоите синове и дъщери. И аз днес изговарям пророческия поглед на Бога. Изговарям точно сега пророческият мислене на Бога, пророческото желание на Бога. Това, което Той има за тебе, да дойде,
Изговарям изцеление в името на Исус. Всяка болест да изсъхне, да напусне тялото ви. Изговарям бъдещето от Господа, защото Бог не ви е дал дух на немощ или дух на страха, дух на сила. Бог ви е изцелил. Кажи, аз съм изцелен. Кажи, аз съм изцелен. Духовното ми състояние е изцелено. Готов ли си да викаш стени да падат? Ако ти се вика, викай! Това е твоя момент с Господа. Това е твоя момент с Господа. Избрал си ме и няма да бягам от това. Кажи, избрал си ме и няма да бягам от това. Избрал си ме и няма да бягам от това. Ибра самбра кеше прас, вроко самбра кеше, прас самбро кроцо пру, пракендре пае. В името на Исус изговарям всяко наследствено проклятие да напусне живота ти. Изговарям живот върху теб, живот върху децата ти. Изговарям точно сега да живееш от слава в слава. Изговарям да бъдеш помазан, благословен, да бъдеш креативен, да се разширяваш, да успяваш в името на Исус. Е прама касон дробус.